Не го одобрявам, защото са мръсни гадове, за това. Всичките. И вие сте също едни потомки. Това нещо е тотем, това не е паметник. Това е тук да внушава пропаганда и преклонение пред една държава, която ни е най-големия исторически враг. Днес питаме хората. Одобрявате ли махането на паметника на Съветската армия? Не одобрявам, защото не смятам, че това е начинът, по който един паметник трябва да се демонтира. Но разбирам и знам, че това нещо не трябва да е тук. Абсолютно. Те са окупатори. Паметника да си го носят на рамо в Москва. И оня Алеша в Пловдив също трябва да бъде махнат. Разберете, това е символ на окупация. Окупираха ни. Не го одобрявам, защото в крайна сметка това е исторически паметник и според мен трябваше да бъде запазен. Да, разбира се. Трябваше да се случи преди 30 години. Благодаря. Мисля, че е супер, че го махат. Малко ми се струва проблематично, че по такъв начин го режат.